Арио, човек, дай да го направиш, стане много яко ще стане. Добре, това го правя само единствено заради тебе. Нали знаеш, че няма никакъв начин как да се случи? Аз проверих, достоверно е. Хората в интернет, щом го правят, значи трябва да е вярно. За да разбием мита, мита трябва да бъде разбит, че това е истина. Трябва да таковаме мета. Трябва да таковаме мита, да. Окей, добре. Ами както виждаш, направил съм ти една много специална хартишка тук. Аз съм поласкан. Окей. Щом искаш, щом толкова държиш на това нещо, окей, нека пробваме. За да кажа на хората, няма да викаме никакъв чар или никакви 5 лева. Той е мексиканец, той не знае български. Затова ще викаме дама пика. Но бъди учтив и внимателен и да не я дразниш. Да, окей. Дама пика се напика. 1, 2, 3. Не бе, човек, не я поеш, ще стане страшно. Човек, какво си мислиш, че може да стане? Смисъл? Това е демон, призрак, не трябва да се дразни. 5 призрака. Окей, добре. Дама пика. Имам ли праскови в джоба си? Питай някой по-сериозен въпрос. Дама пика. Колко е часа? Питай по-конкретни въпроси, тя няма да е такова. Дама пика. Тук ли си? И тя няма да ти каже, като е по-търгайст. Тя мълчи, да. Отговаря селективно и така на някои въпроси, но други не отговаря. Дама пика, има ли световна конспирация за Бахора и лютениците? Човеко, Добре. Какво? спри да я ядосваш. Това е сериозна работа. Питай някакви сериозни въпроси, иначе ще стане лошо. Добре, дама пика. Случайно да те ядосваме? Не искам да умра, десен.